добре дошли в къщи. Ама салфетките за какво са? Салфетките са, сега ще ти кажа защо. Защото... Е, ниги! Съм си приготвил. Не е вазелин, спокойно. Добре. Знам, че се притесняваш, когато виждаш вазелин в моите ръце. Изпотих се, бат. Но това е за почистване на ръцете. Тук всеки, който идва, понеже са с мръсни ръце, нали, хората. Както и аз, разбира се, защото пипаме всичко навън. Почистим ръцете, след това с тези кърпички попиваме. Ето така. И си имаме кошче, разбира се, за тази работа. Хоп! И готово. Така мисля, че е редно да се случват нещата, разбираш ли ме? Иначе не виждам смисъл да се прави... Да, като го правим, да го правим, така е. Да. Еми, да, тук на сака не знам какво е това, където... Давай да не се изцапало нещо. Нещо се изцапало сака там, да. Сега от сака какво да извадим? Какво може да извадим, освен най-добрият бустер? Азотният бустер, от който аз вече загубих бройката, няколко хиляди вече са продадени, за което изключително много благодаря на всички хора, които се довериха на ForceLab и на мен като цяло, защото формулата е моя. И заедно с ForceLab решихме да направим този бустер, за което не съжаляваме. Дори напротив, много се радваме и в момента е на крачка от пускането на женска добавка, която ще е същата като мъжката предтренировачен продукт. Аз между другото не съм виждал верно, като се замисля. Да. То няма. Те пият, това ще е първо. Те жените пият по принцип за каквото има за мъжете, нали? Факт, да, погледни, снимай само. Гледай каква картинка. Гледай каква корона, муцуна. Е, после се сърдят краля, на кое краля? Ами ето на кое краля. Така, следващото, което ще извадим от сака е тестобомбата. Отново на ForceLab тестобомбата. Какво да я коментирам тестобомбата и нея? Просто много жени останаха задоволени и щастливи, когато техните мъже започнаха да приемат от тази тестобомба, за което ние благодарим за доверието и благодарим също така и че при всяка взета покупка на тестобомбата много от жените са задоволени и се чувстват много по-добре, откакто преди тестобомбата. Така че тестобомбата помага. И аз мога да взимам. На всички. Ти чакай да стане женския продукт. Така че тестобомбата помага на много мъже да се чувстват много по-добре, да имат много по-голямо самочувствие. Не е само за мускулен растеж, ами като цяло за тестостерона в тялото да може да се подреди и да работи по начина, по който искаме. Както виждате, всичките добавки то са това, запечатани с лепенки. А това, между другото, кога се пие като цяло? В смисъл, след, преди тренировка или няма някакъв принцип? Значи, бустера, азотния бустер, е хубаво да се пие преди тренировка. Преди, да. 15-20 минути преди да влезем в залата. А може и по време на самата тренировка да се разтвори във вода. Аз, например, приемам моят азотен бустер по време на моята тренировка, разтварям и пия. Ага. Тестобомбата може да се приема също преди тренировка, може след закуска. В дните, понеже ми задават много въпроси за тестобомбата, кажем. Тестобомбата може да се приема и в нетренировъчни дни, или след закуска, или след обяд. Въпросът е да има приета храна преди да се приеме добавката, защото каквато и да е добавка, това е хранителна добавка. И тя е добавка към вашата храна, де-факто. Трябва да има храна и след това хранителна добавка. Не дейте да пиете хранителни добавки на гладно, защото наименованието не е измислено от мен или от някой друг хранителна добавка, ми то е измислено, защото трябва да се търси логика в това. Така че не приемайте хранителни добавки на гладно, ами ги приемайте след консумацията на храна. Мисля, че по-добре от това обяснение. Да, супер. Да, това между другото е важно, да. Е важно, разбира се. Защото аз лично си чуя. Да. И сега, разбира се, за нашите гости ще бъдат подсладени от Борнуинър, който ни гостува. В момента си ти, Орлине, заповядай. Дабъл чоколет. Заповядай. Вътре има 30 грама протеин. Значи на 100 грама има 30 грама протеин в това. Това перфектно. Значи това е 60 грама. Де факто взимаш си 2 и си набавил 35-40 грама протеин. Така че тук ще го оставим така, винаги да има за нашите гости и за нас, разбира се, ако го гладнем, ще има винаги от продуктите на Борнуинър, за които им благодарим, че ни подкрепят от самото начало. Между другото, работим с Борнуинър и сме много доволни от техните продукти и от тяхното качество, разбира се. Имаме плодове, разбира се, което е задължително да се консумира. Тече една много интересна тема през годините
относно плодовете. Съдържали захар, от тях се напълнявало и така нататък. Само щуроти до тук не съм чул нито един да го обясни като хората. Трябва да се има предвид следното. Плода е дар от нашата природа, де-факто дар от Господ. И ако някой тръгне да го забранява, то този някой вече се е взел за Господ. А човек вземе ли се за Господ, значи той се е самозабравил. Така че моля, никой да не отрича консумацията на плодове, защото те са жизнено важни за нашия организъм, особено на деца, на подрастващи. Не дейте да говорите глупости, не дейте да създавате всички тези диети и да консумирате едни и същи храни. Плода наистина е много важен за израстването на едно дете, за израстването на подрастващото поколение. Те растат в момента. Има няколко поколения в момента, които растат с грешна информация, за които плода е захар и от него се напълнява. Ние какво правим сега с тези деца? Нали? Трябва да се опитаме да ги нормализираме и да им обясним, че не е точно така, както стоят нещата с плодовете. Просто във всеки сезон има плодове, които са годни за консумация и които не са годни за консумация. Разбира се, че не става всеки един плод във всеки един сезон да се консумира. В момента имаме това изобилие на плодове във всеки един сезон да може да ядем диня, например. Само че сега не е окей да се яде диня, разбира се. Но остави това за динята. Като цяло, просто плода трябва да се научим кога да се консумира, за да може да се усвои от тялото и да използваме фибрите, сока, абсолютно всичко, което съдържа плода, да го използваме в наш плюс. Като в същото това време не съветвам, когато казвам плодове, да имате в предвид фрешове. Не, нямам предвид фреш, имам предвид плод. Аз знам, че от фреша не е хубаво, защото фибрите се губят. Разбира се, губят се фибрите, ти пиеш само един сок, което не е окей за организма. Така че аз държа, когато се консумира плод, той да е суров, качествен плод. Ако може и кората да не се белина, ябълка, круша и така нататък, за да може абсолютно всички витамини и минерали да се приемат качествено от нашия организъм, да забързат нашия метаболизъм и така нататък. Между другото, във всеки един от нашите така наречени видеа, които ще сме си... Аз и Орлин ще даваме по една такава ценна информация, която мисля, че е нужна и е хубаво хората да се съсредоточат в това, защото е важно. Важно е от гледна точка на това, че има много информация, с която ни заблуждават. А защо ни заблуждават? Защото, разбира се, искат да ни разболяват. Защо ни разболяват ли? Защото искат да ни продават лекарства. Това е цялата работа. Ама абсолютно, това е цялата работа. Знаеш ли какво съм запомнил от тебе, дето за мен има и логика и много ми хареса, че трябва да се приема храната, която ни е заложена генетично. Като се замисля, например, аз цял живот съм ял, да речем, боб, примерно. Боб, да. И чушки, да кажем. Нали? Да. Аз съм го ял това цял живот. И изведнъж на 30 години решавам, ще ставам фитнес джия, примерно. И почвам да ядем чия. Абе, в това няма лошо. Примерно, не чия, какво да кажем? Ма няма лошо и киноа, ти да. Не ме разбираш. Няма лошо да добавяш нови храни, които се появяват. Ще ти обясня защо. Те се появяват на фона на това, на което нашите баби и деди са се хранили, с близки до тези семена, които сега има. Разбираш? Ясно, да. Така че това, че има чия или киноа, не трябва да ти замести твоя боб. Да. Трябва да се научиш как да ги консумираш просто правилно. В същото време ти не трябва да отричаш боба и да казваш, ама аз от него получавам газове и така нататък. А ти трябва да се научиш по кое време през деня, с кое и с коя друга храна да го съчетаеш, за да може да се усвои от тялото. Така, ще ти дам пример за това, което казваш, и има много логика. Така, примерно аз, да речеме, сутринта съм тренирал в 10 часа. Така. Да. Не ям до 1 часа след това, примерно. Добре, аз ти задавам въпроси. Само секунда. Така, и в 1 часа седам да ям. И изяждам, да кажем, една купа боб, с сирене, хляб, чушки, и още не знам, защото едно време така сме свикнали. Какви чушки сега, бе, приятел? Не, бе, примерно, обаче аз изяждам 100 000 глупости и после викам от боба ми се поду корема. Еми не е брат от боба, ти си изял боб с още... Значи тук трябва да се замислиш за следното, което хората не си дават, как да ти кажа, не отделят внимание за това нещо. И това е часовия диапазон, който минава от 10 часа до 1. Де-факто, ти отиваш да тренираш в 10.
Да. Свършил си в колко? В 10 и половина да тренираш. Така, примерно, като, да. Така да. Като те гледам, не тренираш повече от 30 минути. Нали, не се хитим много, защото на хората не им харесват. Да, извинявай, да, разбрах, да. Правиш ти забележка вече няколко пъти за този смях. Не го харесват хората, не се смей. 30 минути си тренирал, 10 и половина до 1 часа, ти какво казваш на твой организъм? Изчакай, нека мускула да расте, аз ще ти дам храна към 1 часа. Да. Откъде на къде бе, приятел? Е, да, да, ама... Той ето... мускула няма да те чуе, той иска веднага храна, с която да се нахрани, с която да започне възстановяването, катаболния процес в, в тялото, анаболния процес. Другото, което е реално, виж, че то е супер просто. Не, то не е просто. Ще обясня нещо. То е елементарно, само че поради голямата информация, която има вече в интернет и поради многото професори в случая, всички хора забравиха как са се хранили преди време. И оттам, от забравата на това нещо, започнаха всички тези модерни наименования на диети. Радвам се, че поне това с кетото отмина. Ще ти кажа защо отмина. А беше на мода. Аз лекувам в момента, днес ги броих, 32 човека разболели. Стига, бе. От кето. Да. Ужас. Аз знаеш ли сега? Само казвам това и спираме, защото да не удължаваме много влога. Не искам да каня хора, с които работя, но може би и това трябва да го променим. Ами и аз защото, съм съгласен. Защото ти знаеш за моето мнение, аз съм ти споделил, че знам, не искам никой да знае и така нататък, но мисля, че е крайно време да започнем да показваме тези неща, защото тези хора ще разкажат много интересни случки. Само че, кое ме притеснява мен? Когато се говори за нещо, дори то да е вредно, на мен ми прави впечатление, че това привлича след това хората. Заради това избягвам да го правя, разбираш ли ме? Да. Наскоро качих един клип с една жена, с която работя, от Швейцария, която разказва за инжекция, бие си я, разказва за последствията, колко са жестоки след тази инжекция и отдолу чета в коментари, откъде да си я купя тази инжекция. Да. Знам за кой говориш, Давиде. Можеш ли да си го представиш ти това? Ами, и мене, да, мога да си го представя. Брат. Ето заради това съм против и всички тези хора, които излизат и се изкарват на много зависими, на много, как да кажа, трябва да има някаква граница на всяко нещо. Тук започва и цялото това мое чудене, как да го нарека точно, какво да направим, как да сме полезни, как да сме лошото, максимално да, че полезни много... на хората, обясни ми, помогни ми. Сега ще дам един въпрос, че примерно ние говориме в минал влог, как не е хубаво да се взима препарати и така нататък. Не, за това не искам да говоря. За това не искам да говоря. Ама долу в коментарите хората почват... Ние обясняваме, че не е хубаво, те пишат какво трябва да се взима, смисъл. Не разбирам. Така че явно е много тънка, много е тънко, не знам как да го... Ама колко години аз трябва да ви показвам как можеш да изглеждаш с правилния начин на хранене? Колко години? Явно ще трябва колко още. Трябва да ама се... Ама виж, нема колко... да имам работа, аз иначе. Колко трябва да се моля на хората да спрат да говорят за тези неща. Ще дам също един пример. Това е бизнес, който много трудно може да се спре. Само че хората, които го контролират и тези главните продавачи на тези неща, те никога няма да се покажат. Разбирате ли каква е разлика? Защо няма да се покажат? Еми защото сигурно не е много окей. Само че се показват едни други. И много по-дребнички. Много по-дребни. Те въобще не фигурират на този пазар, но искат да излезат на този пазар. И искат да продават и те. И тяхната ниша е деца. Ето заради това аз имам против тези хора. Да, но разбирате? Те не го разбират. А не, защото са, примерно, не, културисти мен, или така. Не, мен не ме интересува кой какъв. Да, знам. Мен не ме интересува. Знам. Просто културистите са най-първосигнални и заради това се захващам с тях, за да има обратна реакция. Разбирате ли? Иначе мен не ме касае нито един културист. Аз много от тях дори харесвам. Да. Като това визия, е ясно, абсолютно, като абсолютно всичко. Това, което правят обаче, с това, което аз имам против, е промотирането, че правят нещо здравословно. Това трябва да се спре. Разберете, трябва да има някой, който да контролира тези неща. И аз, докато съм жив и мога да се справям с това, ще се забавляваме. Аз имаше един влог, един културист, така, просто много ми направи впечатление, нали? Аз нямам нищо против, Evelyn Prime, знам колко е трудно и така нататък. Не, но... стига, трудно е. Кое е трудно да 3 месеца да спазваш някаква умряла диета, от която едва ли не всеки момент можеш да умреш, ама ти наистина можеш да умреш, и да ти направим снимки за
последните две седмици преди състезанието и след това след две седмици да нямаш нищо общо с това, което си на снимките. Да, моля ти се, това, че някой е решил да се самоубива, да не го правим като някакво геройство, колко не, не, е трудно. Не, не, геройство, не. Мисълта ми е, че той искаше да убеди хората, че е полезно да се взима там дадено нещо. Сега не искам да го казвам. Ама сега, обаче, чакай това да изуми, той да бил давал на дъщеря си, представяш ли си? Ама не бе, това са ненормални работи. И аз викам вече, ама това вече е прекалено, брате. Ама аз за какво говоря? Али за това говоря? В смисъл, аз нямам против, ама това вече направо... Ама аз за това говоря, че всички тези хора, които правят това нещо, те го правят, за да се продава. Давам ти пример, защото много хора се обидиха от... Кои хора? Кои хора, бе? Кои хора? Аз, как да кажа, до някъде усмивам техния подход и техния начин на показване на даден вид упражнение, как се изпълнява. Сега ще обясня и защо и това е защо го правя. Понеже много от хората не са наясно и се чудят, бе, този защо сега така говори като... То не е ли малко лицемерно, не е ли малко много е надут, странно, защото то се вижда, че и той използва такива медикаменти. Ма защо така говори? Ама да го обясня ли сега? Сега ще ви кажа защо. Така, когато се правят тези видеа и се показват тук четириглавия мускул, триглавия под 360 градуса, под 120 отгоре, отдолу, под такъв ъгъл, под светлината на луната. Така, защо се прави това нещо? Започва дадения младеж да го изпълнява това упражнение. Видял го от видеята, започва да го изпълнява това упражнение и си казва, я чакай сега, аз изпълнявам го това упражнение, ама да пише или да звънна на този, да го питам, абе, ало, здрасти, абе, ти в това видео казваш за това упражнение, как го правя, как да го правя, аз го правя, ама не се помпам добре. Той казва, отсреща вече този професора, който е, нали, който показва как точно да се изпълняват упражненията. Той няма вид, но показва. Което е супер странно, но пак това го оставяме на страна. Възможно е... Ще говорим и за това. Възможно е човек да излезе от форма и така нататък. Така човек му казва, а как така не влиза? Няма, аз ще дойда да ти покажа. Отива дадения човек, показва упражнението на въпросното момче и пак мускула... Помпа се, ама не е това, което иска момчето. И тогава вече, този, който ни обяснява как да изпълняваме упражненията, му казва, еми, знаеш ли, ти какво взимаш? Ти не взимаш нищо. А знаеш ли сега какво ще ти дам? И той, какво ще ми дадеш? Нещо яко ли ще? Ебе, чакай, бе, сега ще ти покажа. Къде ми е телефон? Както иде, ето на банана. Сега ще ти покажа. Аз, знаеш ли кой тренирам? Сега ще ти покажа. Трима културисти, аз ги подготвям. Виж ги сега. И той му ги показва в най-добрата им форма. Разбираш ли, точно преди състезанието казва, виждаш ли го това как изглежда? Мечта! Мале, той е супер! И момчето казва, аз как да стана и аз така? Явно, че с тези упражнения не се става така здрав. Казваме, как бе, аз ще ти дам химия. Аз ще я продам. Аз им дам на тези момчета, които ти показвам. А, супер! Браво! И ето така става цялата продажба на това, за което говоря. Сега разбирате ли защо съм против това? Защото това, че показваш упражненията на някой, не помага на никой. На абсолютно никой не помага. Но помага на техния бизнес да се разраства и продават на момчета, които хал-хабер си нямат от спорт, те да започнат да приемат медикаменти, за да може чрез тези медикаменти да станат като от снимките на този въпросния треньор. Затова съм против. Така че тук няма нищо лицемерно, аз просто виждам в дълбини това, което те се опитват да правят и на мен не ми харесва. След като на мен не ми харесва, аз мога да си позволя да израза мнение. И стоят за това мое мнение. Ако иска някой да ме обори, да заповяда, да заповяда, седаме и почваме. Ето има колко място в нашото студио. А ако иска и ние ще му отидем на гости. Само че трябва да ме посрещне подобаващо, както ние посрещаме. И няма никакъв проблем, отиваме навсякъде. Нека да се опитат да ни оборят. Това е цялата схема. Показват упражнения, след това момчетата се опитват да ги правят упражненията и остават недоволни обаче от ефекта, защото то от едно упражнение или две, или от една като цяло тренировъчна програма, цялостна. Какъв ефект мислите, че може да има? Вие знаете ли, че дори Арнолд Шварценегер да ви изготви програма, ако вие не се храните правилно, ефекта ще е един и същ. И Орлин да ви направи тренировъчна програма, и Арнолд да ви направи, ефекта ще е един и същ. Най-ново да се съсипат. Най-ново да се съсипате. Така че
Ето за това съм против. Иначе няма лошо в това да се показва как да се тренира. Но първо ти трябва да се постарал върху себе си, да си изградил това, което искаш да направиш с хората, на които искаш да помогнеш. Нали? Ти трябва да имаш тази култура върху себе си първо и след това да искаш да я дадеш на някой друг, за да му помогнеш. Нали? Така ги разбирам аз нещата. Така че стига толкова за днес. Приключваме и ще се видим много скоро. За нас ни беше приятно, че ни бяхте на гости. Благодарим ви, ще ви очакваме отново. Всичко хубаво желаем. Up the air right now.